Този метод просто е променил живота ми. И не преувеличавам. Много не харесвам такива изрази. Това ще промени живота ти. Но това наистина ще промени живота ти. Нещо, за което никой не говори. Не съм чула един инфлуенсър да говори. И третият ми съвет за тренировките, който ще ти направи всяка една тренировка 300 пъти по-приятна, е: няма нищо по-красиво от това да докажеш на себе си колко си силна. Хай, здравей, как си? Много се радвам да се видим тук отново. Това е Силна подкаст. Ако се виждаме за първи път, аз казвам Михаела. Добре дошла. Тук си говорим за всички неща, които са момичешки, всички неща, които ни правят по-добри, по-силни. В този епизод ще си говорим за glow up и как да бъдеш най-добрата версия на себе си това лято. Имай предвид, че в този епизод няма да говорим за никакви нездравословни и екстремни неща, които можеш да направиш. Няма да ти кажа как да станеш слаба за 30 дни, няма да ти кажа да ядеш по 500 калории на ден и няма да ти кажа някакъв революционен начин, чрез който да привлечеш цялото мъжко внимание или пък изцяло да промениш себе си. Защото тук не говорим за това. Единствената причина, поради която правя този епизод, е за да ви помогна да се чувствате по възможно най-добрия начин за лятото, да имате много прекрасно лято, прекарано с хубави хора, да се чувствате уверени и генерално да си изкарате страхотно. Без да се хваля, аз съм един от хората, които е имал най-сериозния glow up в glow up историята. Така че може да ми вярвате, ще ви дам съвети, които всъщност съм изпитала сама за себе си и съм сигурна, че ще ви накара да се почувствате много по-добре. Но преди да започнем с видеото, искам да кажа няколко неща. Първо, благодаря на абсолютно всички момичета, които коментираха емотиконката от края на видеото. В края на това видео също ще дам емотиконка, която да ми сигнализира, че сте изгледали целия епизод или слушали. Така че останете до края. Искрено ви благодаря, наистина. Много благодаря за цялата подкрепа. Честно казано, бях малко несигурна, когато качвах епизода, защото не знаех след толкова дълго отсъствие как ще реагирате, но както винаги вие сте страхотни и много ви благодаря. Второто нещо, което исках да кажа, е, че искам да вкарам нещо ново в началото на всеки епизод и това е да ви казвам 3 неща, за които съм благодарна, с надеждата, че ще ви вдъхновя и вие да се замислите за 3 неща, които и вие сте благодарни, защото gratitude като цяло е един от най-добрите начини да се почувстваш моментално по-добре, да се замислиш за всички хубави неща около теб и да оцениш дори и малките неща. Така че ще започна сега. Първото нещо, за което съм много благодарна, е, че имам чувство, че се повтарям, обаче няма значение. Искам да кажа, че времето навън е страхотно. Вчера валеше цял ден, вчера беше петък, днес е събота, вие ще гледате този епизод в неделя. Вчера цял ден валеше, сега времето е страхотно и съм супер благодарна за това. Второто нещо, за което съм много благодарна, е, че имам възможност да се срещам с прекрасни, страхотни, амбициозни, мотивиращи момичета във всеки един аспект в моя живот, независимо дали изцяло чрез социалните мрежи, защото има момичета, с които съм си говорила само и единствено онлайн. И въпреки това се мотивираме и се подкрепяме и съм страшно благодарна за това. Днес бях на едно събитие на Fitness и Flies за Gym Girls и беше доста яко. Имах възможност да се срещна с една доста известна българска фитнес инфлуенсърка. И честно казано бях доста anxious, но същевременно се почувствах добре. Наистина се почувствах добре. Третото нещо, за което съм благодарна, е за това, че съм страшно осъзната и усилията, които съм положила за това, се отплащат в момента. Искам да ви кажа, че преди да започна да записвам този епизод, бях страшно притеснена, страшно тревожна. В момента малко по малко отшумява това чувство, просто защото докато започна да говоря, докато свикна пред камерата и така нататък, но се чувствам по-добре и съм много осъзната и осъзнавам, че тревожността ми идва от място, което не съществува. Казвам си неща, които не са истина и мога сама да си помогна в такава ситуация. Дори преди да започна да снимам, малко писах в тефтера си, за да се поуспокоя. Правих неща, които просто ме карат да се чувствам по-добре генерално.
И ето ме тук и си записвам спокойно епизода. Надявам се и вие да се замислихте за 3 неща, за които сте благодарни и да се чувствате добре. Надявам се да имате нещо за пиене до себе си или пък да се разхождате, докато слушате това. Аз съм готова да започна с същността на епизода. Както винаги, розовият тефтер ще бъде с нас. Та-да-да-дан! Glow Up съветите, които ще ви дам, ще бъдат разделени на 4 различни части, които ще бъдат mindset, хранене, движение и навици. Както казах и в началото, всички тези неща съм ги изпитала сама и знам, че работят и ги прилагам за себе си и се чувствам много добре, така че нямам търпение да започваме, за да ви разкажа и на вас. Едно нещо, което щях да забравя да кажа. Не знам това дали е окей, но може би в момента изглеждам не толкова добре, колкото обикновено, но напоследък имам някакви кожни проблеми, не знам на какво се дължат, но днес прецених, че най-добрият вариант е да си сложа грим само на очите и нямам грим по лицето, изглеждам си абсолютно натурално и се опитвам да ми е комфортно, така че затова го казвам. Другото нещо е, че косата ми няма най-добрия си ден, но това е окей. Обичаме я, приемаме я такава каквато е. Ще си отпия от кафенцето, което съм си направила, безкофеиново, разбира се, защото се опитвам да си намаля кофеина. Защото особено когато имам тревожност, това да пия кофеин не ми се отразява изобщо добре. В Lidl са пуснали ново овесено мляко, което е с ванилия, което не е подсладено с захар, а с сироп от агаве. Силно ви го препоръчвам, ако не сте го опитали, опитайте го, много е хубаво. Днес направих кафе с него и е страхотно. Добре, хайде да започваме. Както казах, първата част на видеото ще си говорим за майндсет. Как правилно да промените майндсета си, така че да имате най-якия glow up преди лятото. Искам да кажа, че когато казвам glow up, нямам предвид да промените себе си, да заприличате на различен човек, да свалите 20 кг и всякакви такива неща. Glow up буквално означава да заблестиш и ако се опитваш да промениш себе си, защото не се харесваш, нито едно от тези неща няма да проработи, просто защото съветите, които ще дам, са с цел да заобичаш себе си и са за подобряване на това, което си, а не за промяна. Защото пространството, което създавам, никога няма да бъде с цел да се промениш, а ще бъде изцяло да израснеш. По никакъв начин не подкрепям никакви нездравословни и екстремни начини за промяна, така че ако очакваш да видиш това тук, не си на правилното място. Въпреки това, ако очакваш да видиш това тук, мисля, че ще има неща, които ще трябва да чуеш, затова остани. Ако наистина искаш да заблестиш или да глоупнеш, трябва да осъзнаеш, че това трябва да идва от добро място. Ако не обичаш себе си, ако не се грижиш за себе си, можеш да полагаш колкото си искаш усилия и няма да стигнеш особено далеч. Казвам го от абсолютно личен опит. Тук ще си говорим за начини, чрез които да промениш начина си на мислене, така че да се чувстваш най-добрата версия на себе си. На първо място ще кажа нещо, което няма да е изненада за никого, но няма да спра да повтарям, и това е да пишете в дневник ежедневно. Да пишеш дневник, да джърналваш, наречи го както искаш, но джърналинг е един от най-полезните навици, които съм изградила за себе си и няма да спра да го повтарям. Това, което можеш да правиш и това, което те съветвам да правиш, е да започнеш да пишеш благодарности всеки ден, както аз в началото на всеки епизод ще казвам нещата, за които съм благодарна, така те съветвам и ти да го направиш. 3 са абсолютно достатъчно, като можеш да казваш дори най-малките неща, както аз направих, да кажа, че времето ме радва и че имам възможност да срещам с хора. Може да кажеш, че те радва плюшената ти играчка и че си благодарна за нея и така нататък. Изцяло ти избираш какво да напишеш, но наистина да отдаваш благодарност на нещата в живота ти, те кара да се фокусираш върху хубавите неща, те кара да се замислиш за нещо хубаво и особено ако го правиш в началото на деня, това ти дава един позитивен старт, един позитивен майндсет, с който ти да започнеш деня си. Ако не ми вярваш, дори има проучвания, които доказват, че ежедневната благодарност действа страшно полезно на хората, така че
потърси или просто попитай ChatGPT и ще видиш за какво говоря. Второто нещо в тази journaling сесия, която можеш да вкараш, е утвърждения или някакви положителни изречения, affirmations, които да те карат да се чувстваш добре. Ако не знаеш какво да напишеш, просто си помисли за всички добри неща за себе си. Това, че си красива, това, че си способна, това, че си умна и просто започни да записваш: аз съм красива, аз съм умна, аз съм способна, аз съм успешна. Тази позитивна нагласа се натрупва и постепенно ще започнеш да вярваш в думите, които изписваш. В началото може да се усеща малко странно и неестествено да пишеш такива неща за себе си, но трябва да започнеш, за да усетиш промяната, която тези affirmations ще имат върху теб. Също така е много важно да ги пишеш в сегашно време, т.е. аз съм, а не аз ще бъда. Аз съм красива, аз съм умна, аз съм способна, или пък аз съм обичана, аз съм здрава. Абсолютно ти решаваш какво да напишеш. Ако нямаш идеи, можеш да потърсиш в интернет или в Pinterest, има много добри идеи за affirmations. И третата част от джърналинга, за която те съветвам да пишеш, е един фокус или една цел за деня. Това може да бъде малка задача, която искаш да изпълниш, или настроение, което искаш да имаш, или как искаш да се чувстваш, или как искаш да се представяш пред хората. Разбира се, не правим това, за да се харесаме на никого, но често пъти съм писала това, че искам да съм добра с хората или искам да съм обичлива към хората. Това ме кара да се старая да се обръщам към всеки, когото срещам този ден, с любов и с усмивка и с добри намерения, което, разбира се, ме зарежда. Така че избери си един фокус на деня или една цел на деня и се придържи към нея. Това е общо взето за джърналинга. Надявам се с толкова много повтаряне поне една от вас да ме е чула, защото този метод просто е променил живота ми. И не преувеличавам. Много не харесвам такива изрази. Това ще промени живота ти, но това наистина ще промени живота ти. Затова, моля те, опитай. Дай му шанс. Поне заради мен. Второто нещо за майндсета, за което ще говорим, е без негативни мисли нито за теб, нито за останалите. Това ще бъде предизвикателство, но си заслужава. Защото колкото повече говориш лоши неща, независимо дори да не са за теб, дори да не са за теб, въпреки че аз имам теория. Всички хора, които говорят лошо за другите, говорят и лошо за себе си. Защото когато сме критични към външния свят, вероятно сме още по-критични към себе си. Затова, моля те, поне за 30 дни се опитай да страниш от абсолютно всякакви негативни мисли и негативни разговори. Постарай се да не обсъждаш хората или ако нямаш какво хубаво да кажеш за някого, просто не го казвай. Това е урок, който съм научила от баба ми. Много обичам баба ми и един ден тя просто ми каза: ако нямаш какво хубаво да кажеш, по-добре не казвай нищо. И откакто ми каза това, постоянно се сещам за това нещо. Старая се да не обсъждам хората, старая се да не казвам нищо лошо за никого, старая се да търся добрите качества на хората и да се фокусирам върху тях, а не върху лошите им. Защото в крайна сметка всички имаме лоши качества, всички имаме хубави качества и е просто въпрос на гледна точка. Идеята е да изкарваме най-доброто от хората, а не най-лошото. Затова опитай се да не говориш лоши неща нито за себе си, нито за другите. Имам цял епизод, в който говоря за това колко е вредно да говориш зле за себе си. Това е най-добрият начин да се самоунищожиш, наистина. Ако ти сама не се приемаш, ако ти сама се критикуваш, ако ти си най-големия си враг, как очакваш да блестиш? Как очакваш да сияеш? Невъзможно е. Спри да говориш лоши неща за себе си. Ти си прекрасна. И го казвам не защото просто трябва и защото съм на камера. Аз наистина го вярвам. Дай пространство на себе си да си такава каквато си. Опитай се да се приемеш човекът, който си. Надявам се да съм достигнала до теб с тези думи. Наистина е много важно да си добра, приемаща към себе си. Номер 3 в категорията Mindset е нещо, за което никой не говори. Не съм чула един инфлуенсър да говори и това ме владява. А именно, прекарвай повече време сама. Да прекарваш време сама ще ти позволи да усетиш,
чувствата си, да чуеш мислите си, да разбереш какво в теб не е добре и какво е добре. Много добре разбирам идеята, че когато сме с приятели, сме щастливи, весели сме, може да споделяме моментите, да се радваме. Като цяло е страхотно да прекарваме времето си с любими хора, но трябва да имаме и време, което прекарваме сами със себе си в тишина. Остави телефона си на страна, не гледай нищо, не си пускай подкаст, не си пускай музика, просто постой сама със себе си. Помисли си как се чувстваш наистина, какви емоции изпитваш, как се чувства тялото ти, изморена ли си, жадна ли си, гладна ли си. Всички тези неща ще ти помогнат много по-добре да започнеш да чуваш себе си и да започнеш да усещаш интуитивно от какво се нуждае тялото ти, от какво се нуждае умът ти, генерално от какво се нуждаеш самата ти. Ако имаш тревожност или си по-притеснителна, това също ще ти помогне да наблюдаваш мислите и емоциите си отстрани. Например, сега, преди да започна да снимам този епизод, си казвах, че не съм достатъчно добра, че не се справям достатъчно добре и поседях сама и си казах, тези мисли не са мои, те не принадлежат на мен. Няма такова нещо като достатъчно добра, защото не се сравнявам с никого, това не е състезание и го правя, защото наистина ми харесва. Именно защото бях сама, именно защото постоях в тишината, именно защото си отделих време, имах възможност да хвана тази мисъл и да я опровергая. Ако бях навън или ако бях с някого или дори да слушах музика просто, щях да намеря начин да се разсеям от тази мисъл, но тя ще се върне по-късно, вероятно дори по-силна. Отделяйте време на негативните си чувства и мисли и те ще си тръгнат доста по-бързо. Хайде да преминем към храненето. Така, казах и в началото, ще го кажа и сега. Не подкрепям никаква форма на гладуване, няма да ти кажа да отслабнеш, няма да ти кажа някакъв революционен начин, чрез който да свалиш 10-15 кг за 30 дни, за 20 дни. Не съм съгласна с никакво ограничаване, гладуване. Абсолютно съм против всякакви ограничения и екстремни начини за отслабване. Искам да ти кажа, че ако си мислиш, че когато станеш слаба ще си щастлива, не, това няма да се случи. Като човек, който е имал разстройство на храненето и съм била много слаба, тогава всъщност бях най-нещастна. Така че повярвай ми, храната не е врагът. Тялото ти не е врагът. Искам да изясня това, защото не искам по никакъв начин да промотирам нездравословни начини на хранене. Надявам се да съм била доста ясна. Първото нещо в категорията хранене е да се опиташ да планираш храненията си предварително. Замисли се добре какво обичаш да ядеш и се опитай да ги планираш, да си приготвиш храненията предварително, някакъв meal prep. Това ще ти позволи на първо място да се храниш с много по-хубава храна, защото когато тя вече е готова и ти си гладна, няма да има нужда да те първо да си приготвиш и така нататък, а просто ще вземеш това, което си приготвила. Първо ще ядеш много по-хубава храна. Второ, ако имаш проблеми с това да не се храниш дълги периоди от време, това ще го прескочиш тотално. Защото аз много често имам това нещо, че съм много гладна, но съм прекалено изморена да си изготвя нещо и стоя разплёкана, буквално разплёкана, така без никаква енергия, просто защото нямам енергия дори да стана да си направя да ям. Дълги периоди на глад просто не са здравословни. Така че планирай храненията си предварително и със сигурност ще се чувстваш много по-добре. Другото нещо, което ще ти е много от полза, когато си планирала храненето предварително, е, че няма да се храниш в движение. Това е страшно нездравословно. Когато имаш приготвена храна, имаш възможност да си кажеш, добре, аз ще ям примерно в 12:30 обяда си и ще имаш възможност да се храниш и да си презен с храната, да не бързаш, защото знаеш, че тя е приготвена и те чака. Аз съм най-големия съпортър на meal prep, така че не само, че ще ядеш предварително приготвена храна, която е направена по твоя вкус, защото ти си я направила така, балансирала си я по правилния начин с нещата, които са ти необходими, уверила си се, че в храненето ти има протеин, въглехидрат, мазнини, фибри и ще се храниш когато ти е удобно, спокойно и ще знаеш, че всичко е наред.
Номер 2 в категорията хранене е изключително важно. Изключително важно, ако искаш наистина да си най-добрата версия на себе си, да се чувстваш като най-доброто си аз, не се обсебвай с храната. Ако днес си поканена на рожден ден, моля те яш торта. Вместо да гледаш тортата и да си мислиш как не можеш да ядеш торта, защото по-рано си яла сладолед, живота не е бикини боди. Живота не е скини goals или там каквото беше. Моля те. Ние сме хора. Празнуваме чрез храната. Храната ни събира много често. Едно парче торта няма да ти навреди по никакъв начин. Да хапнеш паста с най-добрата си приятелка на вечеря няма да ти навреди по никакъв начин. Не се обсебвай от храната. Колкото повече се обсебваш от храната, колкото повече мислиш за храна, толкова повече тя ще те контролира. В такива ситуации много често изпадаме в бинджинг. А това да преядеш не само, че те стресира ужасно много и след това със сигурно се чувстваш ужасно за себе си, но е и страшно вредно и стресиращо за организма ни. Представяш ли си как просто си стоиш и изведнъж в организма ти влизат 3000 калории от нищото? Вероятно дори са някакви нездравословни неща, защото не съм чувала някой да бинджва с авокадо и моркови и салата. Така че не се обсебвай. Ако ти се яде нещо, позволи си го. Много често, например, ми се дояжда шоколад и просто си взимам 4 парчета шоколад и приключваме. Защото просто ми се яде. Аз не искам да се наям с шоколад. Аз знам, че това не е моя обяд. Просто ми се яде нещо сладко, взимам си нещо сладко и приключваме. Не се ограничавай, фокусирай се върху това храненията ти да са балансирани, както казах, да имат абсолютно всички макронутриенти. Моля те, не пропускай нито един макронутриент. Протеинът е важен точно толкова, колкото въглехидратите са важни, точно толкова, колкото мазнините са важни. И всичко трябва да бъде балансирано. Затова не се ограничавай, грижи се за себе си, увери се, че приемаш всички необходими вещества и ще видиш, че ще се чувстваш страхотно. Третото, но не по важност в категорията за храненето е ограничи възможно най-много преработените храни и захарта най-вече. Не знам дали знаете, но аз не консумирам никаква захар, освен ако не е в нещо, което просто няма как, или не е нещо, което е домашно приготвено, защото ако баба ми е направила нещо сладко, повярвайте ми, ще ям от него. Независимо колко захар има, понеже бабчето ми го е направила, аз ще си хапна от него. Как ти да е? Преработените храни в големи количества могат да бъдат изключително вредни за нас и също така много често са в малко количество, а всъщност имат доста голяма стойност и не те засищат дори, просто те оставят гладна, така че ако имаш възможност да ги намалиш, те съветвам да го направиш. Не забравяй, че винаги има добър заместител дори на най-вредните храни. Просто потърси заместители на тези храни и ще видиш, че всичко ще бъде наред. Въпреки това повтарям, че няма нужда да се ограничаваме. Ако ти си ядеш шоколад, вземи си шоколад. Преминаваме към третата категория, а именно движение. Тук отново искам да отбележа, че няма да си говорим за някакви екстремни предизвикателства, в които правиш 2 часа хит тренировка. Няма да си говорим за това да бягаш 75 000 часа на седмица, за да отслабнеш и такива неща. Движението е здраве, движението е щастие, движението е спокойствие и движението не е начин, чрез който да наказваме тялото си. А напротив, движението е начин да покажем на тялото си, че го обичаме и да се погрижим за себе си. Много важно беше да го кажа това. На първо място, нещо, което аз се старая за себе си, е да правя по минимум 8-10 хиляди крачки на ден. Ще ви кажа защо. Защото това да се разхождам наистина ми доставя огромно удоволствие. Често пъти, дори когато работя, сядам пред компютъра и не ставам с часове. И когато стана и си кажа, вау, аз не съм ставала 2 часа, имам нужда от разходка. Имам нужда от малко време за себе си. Имам нужда да се разходя, да изляза малко навън, да се почувствам по-добре, да подишам въздух. Така че, ако си разбиете 4 разходки по 20-25 минути на ден, това ще е абсолютно достатъчно и са горе-долу около 10 000 крачки.
На второ място, това е съвет, който дори аз имплементирам в момента и всъщност се чувствам доста добре. И това е да експериментирате с различни тренировки и различен тип движение. Предполагам, знаете, че аз страшно много обичам да тренирам с тежести, ходя на фитнес, обаче доста съм се сякаш глобила в този начин на тренировки и в момента се опитвам да открия нови начини, чрез които да накарам тялото ми да се чувства добре. Опитах пилатес, пуснах си тренировка в YouTube. Имам приятелка Криси, която е пилатес инструктор и съм се разбрала с нея да ходим да правим пилатес в парка. Така че това е нещо, което опитвам в момента. Набелязала съм си един клас по въздушна йога, така че ще опитам и това. Абсолютно ви съветвам, ако имате възможност да експериментирате с тренировките, защото няма как да разберете какво наистина ви харесва, ако не опитате повече от нещата. Ако нещо не ти хареса, това е абсолютно окей. Няма нужда да го повтаряш, но просто е хубаво да опиташ. Има страшно много различни тренировки, които са групови и са доста достъпни, така че няма причина да не опиташ. Без да се притесняваш, че си нова, всички сме били нови, така че е абсолютно окей. И третият ми съвет за тренировките, който ще ти направи всяка една тренировка 300 пъти по-приятна, е да се социализираш докато тренираш или докато се движиш. Какво имам предвид? Използвай това време, за да се срещаш с хора. Можеш да опиташ, както казах, да ходиш на групови тренировки и да вземеш приятелка със себе си. Ако си по-смела, може да се запознаеш с някого и да се предизвикаш по този начин. Може да отидеш на някой рън клуб. Например, аз имам рън клуб, който е само за момичета. Хера рън клуб. Може да го откриеш в описанието на Instagram профилът ми, а Instagram профил ми ще го откриеш в описанието по-долу. Бягаме всяка неделя по 5 км, леко бягане, говорим си, след това пием кафе, така че заповядай, много бих се радвала да се видим и да се запознаем. Но именно може да използваш движението за социализиране, за време да разпуснеш, да се срещнеш с готини хора. По този начин не само ще ти е доста по-забавно, ще ти минава времето по-лесно, а пък и можеш да срещнеш нови и готини хора. Между другото, бебето на съседите плаче. Надявам се да не се чува прекалено много, но ако се чува, много съжалявам. Миналия път беше самолет, сега имаме плачещо бебе. Надявам се бебчето да е наред. Четвъртата и последна категория за този епизод е навици. Всички знаем, че навиците ни изграждат нашето ежедневие и ние сме нашите навици. Ние сме това, което правим, а това, което правим са основно неща, които правим по навик. Така че сега ще ти дам съвети за някои от най-нездравословните навици, които съм сигурна, че повечето от нас имаме. Искам да кажа, че тези неща, които казвам, аз имам също и това се отнася и за мен. И аз не мисля, че съм с нещо, кой знае колко по-добра от останалите. Не се опитвам да се представя в тази светлина. По-скоро съм се постарала да извадя най-полезните съвети, за да може заедно да се чувстваме по-добре това лято. На първо място, много важно, страшно важно, 2 литра вода минимум на ден. Защото някои от вас дори не пият вода. Ето сега, взимаме си водичките, искам да те видя и ти да го правиш. Страшно важно е. Защо си дехидратирана? Моля те. Все пак, вече сме големи. Не сме деца. Трябва да пием вода, трябва да се грижим. Като бях тинейджърка, изобщо не пиех вода. Изобщо. Сега се събуждам и първото ми нещо е да изпия един шейкър с вода наистина, да се хидратирам, защото докато съм спала, съм пресъхнала цялата и просто първото нещо ми е да отида да пия вода. Вземи си някакво готино сладичко шише, което да те кара да пиеш повече вода или някаква сладка чаша. Между другото, аз за себе си съм забелязала, че много по-добре се справям, когато променям нещата, през които пия вода. Какво имам предвид? Ето, както казах, сутринта пия от шейкър, който е с широко гърло и така го дигам, нагоре. След това си взимам някаква бутилка, например, която е с тясно гърло. След това пия през нещо с сламка и така имам 3 различни варианта и сякаш кара мозъка да мисли, че пие различни неща и не пия вода. А всъщност пия вода. Може да го опиташ, ако все още не си. Чувала съм, че на много хора им помага просто да пият през сламка, защото не го усещат толкова много. Опитай и това, открий своя начин, но моля те,
пий повече вода. Номер 2 е нещо, за което аз съм guilty of и това е минимум 7 часа сън на вечер. Минимум. Наистина това е минималното количество сън, което трябва да спиш. Ако можеш да спиш по 8-9, това е идеално. Аз пренебрегвам съня си, но съм започнала напоследък да уважавам себе си достатъчно, че да осъзнавам, че ако съм се наспала, ще съм много по-щастлива, ще се чувствам много по-добре и ще се справя много по-добре в нещата. И ако преди задължително трябваше да стана в 6:30, вече няма такова нещо. Ставам 7 часа след като съм заспала. Това е. Ако това означава, че ще стана в 10, окей, ще стана в 10. Разбира се, когато съм на работа не го правя, но ето днес, например, станах в 9. Защо? Просто защото снощи слегнах много късно. Но това е окей. Исках да спя повече часове. Не съм спала 7 часа, днес спах 8:30, но е окей да станеш по-късно, ако това означава, че ще си се наспала, защото това да си се наспала е приоритет номер 1. Тялото се възстановява докато спим. Следващия съвет, който имам, е максимално да намалиш социалните мрежи, всъщност всякакво токсично влияние. Било то социални мрежи, токсични групи с хора, токсични обстановки, всичко, което те поставя в токсичен начин на мислене, трябва да го намалиш. Възможно най-много. Замисли се кои са нещата, които ти действат най-зле и виж как можеш да ги изключиш от твоето ежедневие. Аз лично имах много голям проблем с бинджването в социалните мрежи, да скролвам страшно дълго време, да гледам някакви видеа. В момента телефона ми е абсолютно оптимизиран за това да гледам възможно най-малко видеа. Така че те съветвам и ти да направиш това. Последно, но не на последно място, спри и се успокой. Забави малко. За къде бързаш? Аз съм човек, който вечно бърза за някъде. Няма нужда. Дори да закъснееш с 10 минути, не е толкова голям проблем, ако предупредиш предварително. Всичко е наред. Наистина. Трябва да спрем да бързаме, да спрем да се съчкаме, да спрем да сме постоянно под напрежение. Това страшно много се отразява на нервната ни система. Затова забави малко, дишай спокойно, всичко ще бъде наред. Това са всички съвети, които имам за твоят Summer Glow Up, за нашият Summer Glow Up. Надявам се да си се вслушала в нещата, които казах. Надявам се да съм ти била полезна. Надявам се да приложиш поне половината от тези неща, защото съм сигурна, че ще те накара да се чувстваш много по-добре. Искам да благодаря на всички, които са стигнали до тази част на епизода. Затова коментирайте слънчице, за да знам, че сте стигнали до тук и да ви благодаря лично. Много се радвам, че прекарахме време заедно. Много се радвам, че се видяхме отново и се надявам да се срещнем пак тук. Не забравяй да се абонираш за Силна подкаст. Не забравяй да ме последваш в Instagram. Всички линкове ще бъдат оставени в описанието. Благодаря ти, че беше тук и ще се видим отново.